Здравейте, приятели и любители на стрелбата. Казвам се Тихомир Тодоров, състезател и инструктор по стрелба, организатор на курсовете за стрелба на лични дистанции от спортен клуб Борис Дрангов. Поводът на днешното видео е предоставената от магазин на Zarimex термонасадка за тест HIG Micro Thunder, която калибрирахме на оръжието Bergara 22 калибър. И ще направим такава тестова стрелба. Аз лично съм впечатлен от повторяемостта на самия уред при монтаж и демонтаж. Държи много стабилна група. Сега на 50 метра имаме една мишена, която е от големи към малки ромчета. Те са с размер от 8, стига най-малкия до 3 см. Ще стреляме по тях на 50 метра и след това ще се изместим на 150 метра и накрая ще пробваме и с внасяне на корекции от барабана на оптиката да стреляме на 200 метра по лисича глава. Да видим резултатите, какво се получава. Средством уреда, който сме сложили на оръжието, ще може да виждате това, което виждам и аз в оптиката, като въпреки че призмата, която причупва, леко разваля качеството. Започваме от най-големия. Хит. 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 Може да играем с увеличението. Де факто ние стреляме със собствената си оптика. Хит. Хит и най-малкото 3 см. Хит. Сега минаваме на лисича глава. Връщаме увеличението, за да се ориентираме точно къде се намира. И даваме 5 мила корекция. Така. Ето е лисичата главичка. Хит. Хит. Минаваме на 200 метра, където там ни дава 9 мила корекция за дистанцията. Хит. Хит. И свършиха патроните. Ако ви харесват видеята, които правиме, може да се абонирате на канала и да харесате страниците. До нови срещи!